Здравейте, аз съм Кирил Илиев и тук съм ви подготвил един анализ. Така, нека да погледнем едни от основните двойки, които търгувам. И общо взето повечето хора търгуват. Така, евро-долар. Как го виждам аз евро-долар? Смятам, че ще има една корекция, която ще се състои точно ето тук. Опит за пробив на тренд линия. След което цената или ще продължи нагоре, което е малко вероятно, или ще продължи в посока продажби, което означава, че ще има ето тук, да ви го начертая да е по-нагледно, един опит за пробив на тази цена. 1.16.013. Тук е съпротивата, която ще тества. Малко вероятно е да тества цената на подкрепа, която е в зелено. Пренасяме се на британеца и долара. Така, какво може да видим тук? Основната валутна двойка си продължава за продажби. Общо взето смятам, че ще се получи абсолютно същия сценарий и при него, като нивата на тестване ще бъдат ето тези. Тук ще тества тази цена, след което ще се отблъсне от нея. Ще се отблъсне, да кажем, ето така от нея и ще продължи в посока за продажби. Другия вариант, който е малко по-вероятен, е да продължи цената и да рикошира в тренд линията. Направили рикошет тук, ще има неуспешен опит за тестване на тази тренд линия и пак ще влезем в посока продажби. Така, нека да видим долар иена. При долар иена аз съм начертал кои са нива на съпротива и нива на подкрепа. Според мен, как може да се движи тази валута през следващата седмица, пътя, който мисля, че ще измине, е ето този и ще продължи нагоре, за да тества ето тази тук съпротива, която е. Първо ще рикошира от точката на подкрепа, която е много близо до нашата тренд линия на общо взето на седмична графика. Този анализ също така ще е активен и за последващата седмица при тази валутна двойка долар иена. Пренасяме се на за франка, няма какво да ви говоря, там лично в момента е доста голяма волатилност. За следващата седмица аз виждам, има двата варианта, които са при него, понеже се получи доста голяма опашка, смятам, че тази опашка ще бъде запълнена. Който вариант е по-надежния. Вече там ще търся сигнали за вход и ще ги публикувам другата седмица. Другия вариант е цената да продължи да скача, което не смятам, поне аз по моя анализ не мисля, че ще стане, но все пак нека да изчакам и ще видим, както аз обичам да казвам и доста други хора, пазара винаги е прав. Нека да погледнем също и евро-йена. Евро-йена, това е една от моите любими двойки. Както може да видите, тя си има един тренд канал, който си е много добър. Прави си рикошети в двете тренд линии. Анализа, който ще ви пусна за нея, смятам, че ще бъде тествана ето тази, даже и пробита. Тази цена от 134.66,
преди това е възможно да се качи до тук, до тази цена и да я тества, след което да направи един рикошет и неуспешен опит за тренд, пробив на тренд линията. Очакваме тестване на тази, на тази точка. Според мен е по-вероятният сценарий е на цената да се качи до тук. Ще ви сложа да видите до тук, до 1.35.93 и да продължи пътя си надолу. Това от мене. Пожелавам успешна седмица. Следете видеята. Ще има също и сигнали. Както казвам, това е си анализ. Относно сигналите ще се публикуват на момента в сайтовете. Успешна седмица ви пожелавам!